Става хора, добре дошли в новия влог и в момента вече сме в Бургас и ще направим влог с 2 или 3 дена. Миналата година направихме както във Варна, така и пак в Бургас, който вече 2-3 години. Вие вече сте спомняли във видеото, може би от 3 години. И така, защото пред 3 години снимах тук този клип, защото имаше гуми, муми там и Team Wanted, Mean Wanted. Абе, забравяй ги тия хора, човек. Направим по колаборация, напишете коментарите с... Ти откъде си между другото? Тук, в Бургас. Само Бургас ли? Точно така, там Бургас. Чакай, мале, как толкова много се спанах там. Най-накрая вече сме тук. Ризи мизи. Ще изкараме много хубаво, ще направим някакво разделено видео, може да направим някакво видео с Левака. Който няма да успея да се видим с Левака в Бургас, така че Левака, ако гледаш това видео, извинявам се, нямаш как да се видим с теб. В бъдещи влогове може. И така, преди да започнем това видео, харесайте това видео, да се абонирате за YouTube канал с камбанка, да не пропускате нито един клип в този канал HyperGVox. И да, така че приятно гледане. Това е ден първи и сега дали ще мога предно салто в тая гума. Дали ще видим хора, сега ще разберете дали ще направя. С повечко захар. Може и повечко сол, няма проблеми. Сол, захар, пясък, кетчуп, майонез. Елата, влезем си. Сега тестваме една царевица. Вземах това. Пясък, захар, пича базика с тия царевици. Стана най-бати нас пак е тука. Бая хубава. Много солена тази царевица. Давам седмичка много хубава топ царевица. Е така уръпах. Много е солена. Ако беше солена, няма проблеми. Вика царевица с сладко. Ме ям сладко. Леле, ето го краката там. Поясът, знаете. От Варна. Сега дали ще купим. Мале, тестваме с обърната ми камера. Леле. Охо. Доста добре. Доста добре. Тук малко никой не се вижда, защото тук съм като World of Warships в Бургас. Така си вайбъм. Не мога да се потупа. Знаеш ко? Ще се потупа малко. Страх. Мале, като ми скача един хор. Мале. Значи, право ми изкара очите, човек, днеска. Право ми изкара. Да, наистина тия корери, като виждам, че World of Warships едно и цъкат. Не е спонсорирано от World of Warships, така че може да си вземете нещо от тътегав. Спонсорът Incoming! Започнем това видео. Знам хора, лятото вече започва. Ако искате си вземете La Summer Basis Index и Драно Канелони, Гарамата и знаете какво става и така, да си вземете най-добрите, най-рядките брейнроти на стил брейнрот. Може да използвате промокод HyperG5 в този тегав, така да помагате супер много на мен и на канала. Също така спонсорирано от AirPods, ако искате да си вземете най-яките AirPods-ки, AirPods 2, 3 и 4, ако има такива работи, така че няма какво остане, да си харесате там нещо. Въпросът ми е как да излезна. Беше излезане много лесно. Не знам дали как ще отбелязвам. Това е синята хабле от G-Play. Синята хабле от G-Play, да, защото аз съм фен на G-Play. На това метенце беше събитието на Let's Play Бургас в G-Play. Аз не бях там, за което адски много съжалявам. Имаше влог. Имаше влог наистина. Трябваше я хода. Трябваше наистина, но скоро ще видите и в G-Play в София, обаче в НДК. Така и казаха. Ще направим влог. Да, ще тествам някакви неща в сембата. Може би в октомври май беше. Или в септември. В октомври да е по-добре. Тук са намаляли толкова хората. Ето го. Пристигахме салатата. Нищо, че е с домат. Ето го. Да, с домате. Хапки, краставичка и царевица. Май за бърсане. Приборчета. Сега тестваме. Напред към 3000 абоната, защото в този канал стане най-тегавия влог. Най-тегавия влог, който съм снимал някакво. Отваряме. Мистери Бокс. Мистери Гинс ДГ скамнаха. То. Салатичката. Сега ще я пробваме с вас. Даже
Забелязах и марулата. Задължително сосче. Ея. Храничката. Влизам си като от. Влизам като дефен. Шата беше on топ. Иначе ще нямам 6-10. Трябва да слагат нищо, ако има венденник или оцет. Слагат на салатата, ще е по-хубаво да е 10. Доста добър рейтинг. Продължаваме с надяжда и с цаца и картофи с сирене. Така че, let's go! Ще опитаме цацата първо. Цацата е супер топ. Картофите, и с сирене. Ето. Не знам дали как се вижда в камерата. Много топ комбинация. О, супер! Крейзи. Виждаш това? Това е мазно. Ето, и отгоре и отдолу. Хора, излизаме в плажа и ходим в квартирката, където може би няма да направя толкова хаос, защото ще стане много дълго видеото, но може да направим малко Gaming Setup Transformation плюс PlayStation. Взех PlayStation-а. Айде сега. Чао, море и се видим към следващия ден. В момента вече сме в квартирата. Няма да кажа, защото няма да направим реклама и да не докси някои бургазли, които ще живеят тук. Ама, когато викат, хай паре, що живееш в Бургас. Сега, ето го, тук са чантите там, а тук е моята раница, които са техниките. Плюс това имаме PlayStation, вече е носене е тук. Така че, е така, това ще е нашето бюро. Аре бе, буржуазовци, ще оправим ли това? Да започваме. Малко рунтурче на това хубаво нещо, гардеробче, картинка, имаме там огледало, лампичка и тук няма да гледате, защото е супер мизерно и телевизор. Може си цъкаме едно FC26 на нея. И картинки, климатиче и само носно шкафче, там нещо, кое забравих, лампичка и носих и също PlayStation Portable. И така, това ще е сетъпа, тук е банята, тук мисля, че е вътре в кухнята, мога да покажа, а тук няма да гледаме. Те вече имат 2 стаи. Insane. И се апдейтваме легиончето. Аз и сетната, нали знаете, аз вече обичам да сетъпвам всичко. Примерно OBS Studio, Windows и там и така. Крайчето неща, време за... Супер готин гейминг сетъп, който вече си сетъпнах. Ей, тук това беше мястото и сега местех е тук. Ей, баси. Мале, все едно ставам стримър, български стримър. И тук всеки път, като вижда някакви неща, то все едно не мога да пречи и не мога да си едитвам. Ама нищо, мой лаптоп си е мой лаптоп, обичам го този лаптоп. Ама наистина, много добър. Ето така се свърза този телевизор. Ето това е PlayStation, ама ще го включа по-късно. Или в тази стаечка или кухненската. Ще видим как ще стане. И така. Сега ставаме и време за малко бекъп и работа. Така, ето кухненската стая, ето 4 столчета, телевизорче, каминка, пък лампичка, имаме един свещ. И тук прибори, тук котлони, печки, ходеници, всичко. Супер много добре. И така, и диван. Това е най-важното. Днес ще има картинка. Абсолютно всичко. Може и на този PlayStation ще пусна в този телевизор, обаче не остава това. Така е да сме най-добрите геймъри. И тази стаечка е много секрет.
Така че да, направихме кафе машина и след малко ще направим спагетичми. Стана толкова хубаво ядене, хора. Има и това е кухненската стаичка. Много добре. ОПГ, защо човек ти, какво става? Много ми е романтично. Чай вече промених музиката, защото винаги епидемик саунд е най-доброто нещо. Не е спустрадано. Аз купувам монумент на епидемик саунд, това е парчивокс. Нормално. Казах хепи и продължаваме да взимаме поне дюнерче. Това е положението. Взимахме херсбургер, една водичка, салатичка и така. Сега ще я пробваме. Мисля, вътре са пилета, пилене, домаче има, крастичка и марулка такова. Много яко. Абе, заслужава си херсбургера да ям салатичка, така че е уникално. Супер яко. Не, няма да дам повече рейтван, защото няма смисъл. Абе, бат яко. Ядах в хесбургера. Сега отиваме, мисля, че в мостовете или в морска гара, едно от двете. Спират там някакви народни. Писах на един фен, много голям фен, Голдена. Знам, че гледаш това видео и каза едно влогче. Айде, за теб съм, обаче вече сме в... Много са кефа на тия. Това е копирайт. Това е много копирайт музика. Голдене, ако гледаш това видео, еволата, ти си от Бургас, така че ще видим един много голям фен. И аз бях се абонирал, пая години. Мостовете. Вече стигнах супер бързо. И ето го вечерния флаш. Май не знам дали как ще се вижда обаче, ама... Да, не съм супер много топ. Някакъв плажен нощен бар лате. Нека да пият, нека се радват. Аз се взех доста много, така че... Знам как ще ходя така плажа човека, ама... Нищо. Много свети. Много свети. Видяхме какво сме видяли в мостчето в Бургас. И сега ще скараме още малко, може би в морската гара. Да видим яките гледки и доста най-чудесни. Всеки път, като виждам цветята са on топ. Цветята им все. Даже утре ще има доста специален гост. Па сега ще видите на... И така, ден първи вече приключва. Не ден, но защото няма смисъл да снимаме. Така че ще се видим, когато се видим. Трябваше да сядаме в хепи, но решихме в хесбургера. Вие видяхте с яденето, което сме яли. Вие видяхте вече, сме яли там салатки, малатки там, сосчета. Много са хубави. Писят, какво да кажа. Да, пък са окручени, сега ще ги набия. Даже румънско знаме. То се така стоят държавата там, в Румъния. Така, тъй като вече сме изморени двамата, ще се приберем в квартирата и ще се видим към следващия ден. Харесайте, абонирайте се и се видим към следващия ден. То вече ден едно вече е свършило, така че лайк, сабскрайб.